Няма да казвам марката на колата. 8 часа и когато работата ти е хоби, всичко е на лице. Изчистихме много трудна кола за чистене. Много, много мръсна. Направо стана приказка. Прашна. Изчистихме вратите. Също бяха много мръсни и уплътненията сме подхранили. До ламарина сме изчистили отзад колата. Мокета също. Беше и целия набит в прах. Седалките са подхранени, отзад са кожа. Изчистени, подхранени. Но много мръсни седалки. Много. Отзад също се изчистиха много добре седалките. И моето любимо багажниче. Значи всички миризми на колата идват от тук, да знаете. Казвал съм го и преди, пак ще ви го кажа. Не чистите ли багажника, колата ви ще ви мирише на мърша и на масло, на сладолед, на боб, на леща, на всичко, но не и на кола. Подхранихме и пластмасовите елементи. Бяха много зацапени. Успяхме част от тях да възстановим с пистолет за топъл въздух. Станаха като новички. Ето, от тук изкарахме 2-3 шепи кал. Докъде сме могли да стигнем, сме изчистили. Няма тапи. Не сме махали тапи. Но гърбовете също сме изчистили на седалките. Вратичката стана прелесна и чиста. Всичко е изсъхнало вече. Долу мокета също сме изпрали. Ужасно мръсен беше. Набит. Може би клипа няма да стане, защото е вече 8 часа. Но колата е вече суха. Таблото също беше много мръсно. Парното сме изчистили, сме подхранили, обезвъздушили, обезпрашили. Всичко, което трябва да се направи по една кола вътре, е направено. Къпхолдъри, ръчни. Тук беше нещо страшно. Вътре също сме почистили. Ето. Колата замириса на кола. Остана само да я напарфюмираме. И това е. Задната седалка също се изчисти много добре. Успях да я отстраня. Еми това е.